Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Джем Мехмедов пита дали пилотите използват някакви електрически системи, които да подпомагат представянето им, например Traction Control или Launch Control. В модерната Формула 1 системи като Launch Control, като Traction Control, като ABS са забранени. Което обаче съвсем не означава, че пилотите не работят с някои по-специфични програми при началния етап на състезанията. Може би много хора си спомнят за избора на различни режими, които имаха Росберг и Льюис Хамилтън преди няколко години в Испания, как се стигна до инцидент между тях, защото Росберг просто не беше в правилния режим на стартиране, загуби скорост и в крайна сметка, да, няма класически лонч контрол, такъв какъвто имаше в миналото в Формула 1, но има едни подпрограми, които се използват в началния етап на състезанието, 90 секунди, обиколка и половина, зависи от дължината на пистата и така нататък. Пилотите са в някои от тези стратегически режими в началния етап на състезанието, които са с малко по-различни характеристики, но няма тази пряка намеса на Traction Control или на подобен тип електронно подпомагане, което има в останалите автомобили в формулата. Напротив, потърси се начин всяка реакция на пилота, всяко предозиране, подаване на газ повече от колкото е необходимо, да води до превъртане на гумите, до загуба на позиция в началната част на състезанието. Изобщо в по-голяма степен пилота да управлява автомобила си. Това е политиката от последните години. Така че всички тези системи и програми са по-скоро един нежелан елемент в автомобилите, модерните автомобили от Формула 1, но пак казвам, не че ги няма, не че няма съмнения за един или друг начин, по който се работи в подобна посока при излизането от завоите и така нататък. С най-голяма степен сега играта е с добавянето на допълнителната енергия от мотор-генераторната група, свързана с керса, пък самия ток идва и от турбото вътре в батериите и така нататък. Така че има подобен тип работа в колите, но тя е по-скоро неофициална поставена, така да се изразим. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.